Здравейте! Аз съм Теди Ангелова и бързам да направя това видео, докато още ме държат емоциите. Днес имах удоволствието да гостувам в Пловдивския университет Паисий Хилендарски по покана на една прекрасна дама, Ана Мария Савева, която е председател на Клуба по психология към университета. И преживях една изключително зареждаща и вдъхновяваща среща с студентите. Залата беше пълна. Студентите бяха изключително будни, активни, получи се прекрасна дискусия. Говорихме повече за спортната психология, за тъмната страна, за светлата страна, за трудностите, за неуспехите, за смелостта. Знаете, или поне тези от вас, които ме следите, колко голяма тема в живота ми, в това, което споделям, е темата за смелостта. Защото всички хора имаме някакви притеснения, съпротиви, блокажи, страхове. Но всъщност въпросът не е как да не се страхуваме. Въпросът е как да се справим с този страх. Как да го преодолеем. И смелост е въпреки страха ние да действаме. И лично аз много вярвам, че това отличава големите шампиони. Тези хора, които са успешни, на които се вдъхновяват, които ни вдъхновяват и които ги гледам и им се възхищаваме. Самата аз имах огромен страх първо да записвам видеа пред камерата, второ да се покажа и да говоря, било то пред камера или пред хора. Огромен страх. И знам, че това е един много дълъг процес, през който самата аз съм минала и съм се справила с моите страхове. Имало е моменти, в които съм говорила пред 3 човека, пред 5 човека и изобщо тези хора не ги интересувало за нещата, които им говоря. Някои от тях дори са гледали телефоните. И за тези от вас, които се занимавате с говорене пред хора, вярвам знаете, познато ви какво е усещането. И това са едни много трудни моменти. Нали, да говориш на 5 човека, които не са ангажирани и не ги интересува общо взето, и ти си мислиш, че не си достатъчно добър и го насочваш към себе си. Това е един много голям и страх, и предизвикателство. Но, както казах, това е един процес. И съм минала през много неща, докато стигна до тази среща днес, която беше толкова зареждаща, пак казвам, с пълна зала студенти, дискусия, активни, интересуват се. Да, беше много зареждащо. И всъщност апела ми към студентите, с който така приключих лекцията си, е да бъдат смели. И апела ми към вас е: бъдете смели. Предизвикайте се. Направете това, което толкова много ви е страх. Казвам ви, преди време, преди години, когато започнах да записвам видеа, да говоря пред хора, буквално треперех. Плюс още куп физически симптоми, съмнения и страхове, които съм имала в главата си. Много вярвам в тази смелост. Предизвикайте се, бъдете смели. Направете това, от което се ужасявате. Започнете с нещо малко. Не е нужно да се изправят срещу най-големия си страх. Ще се радвам да споделите това видео, ако ви е докоснало и ако вярвате и вие в смелостта.